Създаден е през 1948 година като Национален център за изследване на българската литература от средновековието до наши дни в теоретичен, историко-културологичен и сравнителен аспект. В момента е един от 7-те научни института в направление културно-историческо наследство и национална идентичност на Българската академия на науките. Негови основатели са писателите академици Николай Райнов, Елин Пелин, Людмил Стоянов, Константин Петканов, Николай Лилиев. В Института за литература са работили видни учени като академиците Михаил Арнаудов, Георги Цанев, Петър Динеков, член-кореспондентите Тончо Жечев, Милена Цанева, Атанас Натев, професорите Боян Ничев, Вера Мотавчиева, Димитър Аврамов, Дочо Леков, Стоянка Ролев, Кръстю Куюмджиев, Климентина Иванова, Елка Константинова, Иван Сарандев. Доцентите Сабина Беляева, Йордан Василев и други, които имат безспорен принос за развитието на българската литературна наука. Научната дейност на Института за литература се финансира от бюджета на Република България, от Фонд за научни изследвания към Министерството на образованието и науката на конкурсни начала, от Европейския социален фонд по оперативна програма развитие на човешките ресурси, по програма Коменски на Европейския съюз, от български международни фондации чрез конкурси, от спонсорство и дарения. Институтът за литература е член на Международния консорциум за изработване на стандарти за предаване на текстове в електронна форма и за тяхното разпространение, Text Encoding Initiative, и на Международния център за проучване на архивите. Научната дейност на института се осъществява чрез научни проекти в областите медиевистика, литература на българското възраждане, нова и съвременна българска литература, компаративистика, русистика, теория на литературата, културна антропология, семиотика, изворознание. С работата си учените от Института за литература допринасят за опазването, съхраняването и популяризирането на българското културно и литературно наследство. Трите основни дяла на специалността българска литература, стара българска литература, литература на българското възраждане и нова и съвременна българска литература залягат в основата на института при създаването му. През изминалите години се развиват и утвърждават различни изследователски призми, актуализират се различни изследователски подходи. Водещо обаче остава отношението към българското културно и литературно-историческо наследство, изразено в осъществените множество издания на автори и творби, на архиви и документи, на новооткрити и разчетени ръкописи и публикации на литературна периодика. Непроменено става и интересът към вековния развой на българската литература, изследван като процес, в който се срещат, диалогизират и взаимно си въздействат различни явления, автори и творби. В Института за литература са подготвени енциклопедии, каталози, поредици и академични истории, които опискат, публикуват и интерпретират литературното ни наследство от средновековието през възраждането до съвременността. Тук са съставени академични издания на най-големите български писатели и се разработват колективни и авторски монографични изследвания върху тяхното творчество и върху най-съществените проблеми на българската литература и култура. Създадена е единствената по рода си в световната палеославистика Кирило-Методиевска енциклопедия в 4 тома. Подготвя се и предстои да излезе енциклопедия на българското възраждане. Многотомната поредица, периодика и литература, от която до сега са излезли 5 тома, представя живота на българската култура и литература, отразен в периодичния печат. Необходими за всеки българист са съставените в института речник на българската литература в 3 тома и речник
наречени нова българска литература, които са ценни справочни издания и имат широко приложение при запознаването с родната художествена словесност. Издадени са около 40 анкети с писатели, поети и литературни критици от различни поколения, както и манифестните текстове на българския модернизъм в три тома. Сред водещите проекти в областта на медиалистиката през последните години са електронно описание и издание на славянски извори, международен проект, финансиран от ЮНЕСКО. Проект Слово към проблема за изграждане на дигитална библиотека от южнославянски ръкописи по европейската програма ESO с участието на България, Австрия, Словения, Сърбия и Македония. Християнска геология и езически вярвания. Старобългарската литература в контекста на византийската и другите славянски литератури. Голяма част от проектите в областта на медиалистиката се работят съвместно с академични институции от Словения, Румъния, Сърбия, Литва, Швеция, Великобритания. Литературата и културата на българското възраждане е в фокуса на проекти като Свой и чужд в балканските литератури и култури, съвместно с научни екипи от Полша, Хърватия, Сърбия, Македония. Емоционалното съдържание на българската национална идентичност, исторически корени и съвременни измерения. България и Русия, представи и реалност по 18-19 век, съвместно с Института по славянознание при Руската академия на науките. Иван Шишманов и модернизацията на българската хуманитарна наука и други. Литературата след освобождението до наши дни е предмет на изследване в проектите. Актуални прочети на новата и съвременната българска литература, в който през последното десетилетие се прави преоценка на творчеството на представителни творци и творби от литературата ни, а изследванията всяка година се огласяват на научни форуми и излизат в научни сборници. Критическото наследство на българския модернизъм, продължен с проекта Дигитализация и концептуализация на литературното наследство на българския модернизъм. Литература и политика, в чието рамки се създаде издателската поредица Другата българска литература на 20 век с вече 4 издадени тома. Българската литература за деца и юноши, национални и универсални ценности. Литература и география, в чието рамки е съставена програма за съвместна работа с българските общини по темата Литературна география на България. През последните години резултатите от научно-изследователската работа в областта на българската литература се представят в нови, публично достъпни форми, каквито са дигиталните хранилища, виртуалните библиотеки и експонации на артефакти от литературното наследство, показани в тематични интернет сайтове. Проект Слово. Репертуар на старата българска литература и книжнина с компютърни средства. Супрасълският сборник. Физиологът. Балканските идентичности в българската култура. Българският литературен модернизъм, в който са дигитализирани около 30 000 страници, периодични издания и фотографии на представителни фигури на българския модернизъм. Виртуална библиотека Иван Шишманов, която събира преводи на произведения от български писатели на английски и немски език и е насочена към българистичната общност зад граница. От една страна, тези нови форми улесняват изследователската работа, от друга, я правят по-видимо за широки кръгове и дават нови възможности за внедряване на научните резултати в образователната